Здравейте, уважаеми зрители, и добре сте ми дошли в моето шоу, където каня известни личности да ми гостуват. И днешният ми гост е Стайлплей. Добре дошъл. Добре заварил. Моля, заповядай, седни. Мерси. Така, сега ще те попитам няколко въпроса. Първо, как се запозна с Майнкрафт? Ами с Майнкрафт се запознах от моите приятели. Като цяло ти са, нали, от моя клас. И те почнаха да играят Майнкрафт от края на 2010-та. Започнах 2011-та година, началото там след нова година, в сървъра Fibercraft, и оттам те ми обясняваха за Майнкрафт и реших да продължа аз да се развивам в Майнкрафт и така да разузная повече за играта и де факто да гледам геймъри. А кой ти е любимия моб? Ами любимия моб е кравата. Защо кравата? Защото може да я стрижеш. Гъби падат от кравата. Кравата? Не е ли овцата? Не. Ами има два вида крави. Едните са мъшрум крави, другите са крави. Значи имаш предвид за мъшрум кравите? Да. Окей. Okay. Сега, как се нави да снимаш? Ами нави се да снимам от един мой стар приятел от интернет, Дани. Който е така, беше качал дрифт клипове и снимах и двамата и му влязох в профила да му прегледам и му прегледах коментарите и беше писал на коментар на Кридиел, който от регистрацията Майнкрафт беше тога, и като цяло първия геймър, който съм гледал, е Кридиел, и нали, защото тога с много не знаех да стоя на Майнкрафт, бях стоял на Креатив и някакви не разбирах много от Майнкрафт и така му гледах в клипа му, видях, че добре игра и ми стана интересно и почнах да му гледам поредиците. Там бях му гледал Super Survival, оттам нататък бях разбрал и за The Play и оттам нататък вече си така, всеки играх. Реши да се направиш, че нали... Да, реших да се пробвам и аз нещо като коментар, да покажа моите умения в Майнкрафт. Коментатор, искаш да кажеш. Да, защото геймплея... Има два вида геймплей, едното е геймплей коментар, които ние го правим. Другото е геймплей, просто играеш игри. Просто играеш игра. Първият път, когато снимаше, притесняваше ли се? Ами, да ти кажа, не съм се притеснявал много. Малко се притеснявал, защото все пак не бях се познавал много с The Play Cradle, нали, с тях снимах, първата ми поредица. Малко се притеснявах, но... Аз, в принцип, така обичам да си говоря и нито... Не съм се преснял като цяло. Доволен ли си от това, което си постигнал до сега? Ами, да. Доволен ли си? Доволен съм. Ако и геймъри следиш по принцип, нали, от V-Box, от YouTube? Ами, от V-Box-а... Значи... Първите ми геймъри, нали, са Кридиел, The Play, Venom съм гледал. Като цяло аз не следя така сериозно един геймър. Ако направи интересна поредица, която ми помага на мен, например някой мод пак я следя. А в YouTube следя тия от Minecraft, да, тия Hypixel, бе, да. Хората знаят кои са в Minecraft и тия. Да, уф. И създателите на модпаковете. А ти мислиш ли да се завърша с твоята гейминг кариера, така, нали, беше изоставил, нали? Ти си изостави твоята гейминг кариера, нали, като Stylplay, сега не качваш клипове. И мислиш ли да се завръщаш, да почнеш отново да качваш клипове? Ами, като цяло, да, то ще се завърна, но... След някъде месец-месец-два, защото причината, по която да спра, е... Беше за училище проблеми там с... Както ме мързеше и да рендвам. Но обаче... Ще се завърна. Когато си оправя оценките в училище.
Наши оценките ти сега не са добри, така ли? Ами... Така, не съм много добри, 4-5, така. Ама въпросът е, че... Нали... Имаш лош ден и като подкарат по всички предмети и изкараш слаби оценки, от тогава стараш да си оправим оценките и като цяло успеха ми е 4-5. 4, да го кажем 4-80 там, първият срок завърших толкова си, така. Като цяло е това. Еми окей, мерси, че участвай в моето шоу. Нали, пожелавам ти, нали, да се завърнеш с гръм и трясък, така да го кажа, нали. И, нали, и успехът ти в училище, нали, да се повиши, да си добър ученик. И да, това е, може да заповядаш. Си. За участието, беше им приятно. Чао. И така, вие, уважаеми зрители, не пропускайте да гледате следващия ни гост. И чао-чао.